имат leveraged exposure. Какво означава leveraged exposure? Това означава, че имаш един биткоин, сложил си го в кракен, отворил си лонг позиция, пример на 1,5 leverage, ако биткоин тръгне нагоре, печелиш все едно, имаш повече биткоини, а не само един. Обаче, ако тръгне надолу, печелиш по-бързо от стоеността на биткоина ти, отколкото по принцип неговата доларова стоеност. Та. 900 милиарда. Толкова е тяхната leverage експозиция. 900 милиарда. Това е цялата капитализация на всички криптовалути взети заедно. This is fine. Няма какво да се предснявате. И тук са базикът, нали, новата глава на Credit Suisse, долонката. Значи сега, това нещо е много интересно, защото